Дани Белев. Да излъжеш с финес. Знаеш ли какво си мислех? Дали е възможно да се измисли нещо, което е невиждано до момента или пък към днешна дата, като че ли топлата вода вече е измислена, както се казва? За мен, аз много обичам да оказвам това, магията за мен е като математиката. Всичко е измислено. Имаме много теореми и всеки избира как да докаже една теорема в математиката по свой собствен начин. Така и за мен е, много от номерата са измислени. Но това как човек ще ги представи пред публика, да ги пречупи през своята призма, за да бъдат те забавни за публиката, това вече е избор на всеки един артист. Един илюзионист необходимо ли е да бъде добър психолог? Да, важно е. Много е важно. Дори бих казал, че това е по-важно, това да бъдеш стръчен. Защото трябва да можеш да влияеш на хората по някакъв начин и да познаеш това как те мислят, начина по който мислят хората, за да случваш някои неща и да ги накараш да си мислят, че съществуват неща, които всъщност не съществуват. Опитът ли помага само в тази ситуация или ти си много наблюдателен? Опита бих казал, че е най-добрият учител, затова стимулирам всички колеги, приятели, начинаещи фокусници, колкото могат по-често нека да работят пред хора. Това е най-добрият учител, опита. Това, с което се занимаваш ти, повече удоволствие ли ти доставя или е само служебен ангажимент? Бих казал, че аз не работя. Аз съм един щастлив човек, който прави това, което обича и ми доставя изключително удоволствие това, което правя. Въпреки, че имам пас върти на година по 70-80 хиляди километра и повече съм шофьор, отколкото илюзионист, но изключително ми доставя удоволствие това, което правя. Това е статуетката, която беше връчена на гран-при победителя на магична среща Златна котка 2019. Една невероятна статуетка, произведение на големия гавровски скулптор Гого Балабанов. За мен е изключителна гордост, че притежаваме правата за това произведение. И всяка година една такава статуетка заминава някъде по света, по Балканите, в България с победителя на нашето събитие. От колко години съществува този магичен фестивал? Това е 8-та поредна година, която провелхме фестивала. С изключителен успех премина всичко. Имахме невероятни гости от цял свят. И беше наистина едно невероятно магично изживяване. Така че 9-та година ще бъде до година, 2020-та. Тогава ще бъде 9-то издание и нека хората следят за него за информация, защото тая година билетите свършиха 2 месеца преди събитието. До година или ще направим по-голяма зала, или хората трябва да бъдат готови и когато пуснем билетите да ги изкупят веднага. Голям беше интереса. Наистина аз знам това, защото се интересувах от този фестивал. Какви са условията и кой участва тази година? Условията за участие са да имаш желание да се развиваш в магията. Това е единственото условие. Аз имам желание, но едва ли бих могла да участвам, нали така? Да, па, смисъл... Трябва дума за професионални илюзионисти. Точно. Не само професионални, и любители, хора, които обичат изкуството, искат да се занимават. Имахме доста гости, които бяха просто любители на магичното изкуство и те идват да се наслаждават на магията, която изживяват през тези три дни. А какво значи любители? От клипчета в YouTube може ли да се научиш на фокуси? Разбира се, може. В днешно време информацията тече страшно бързо по всички канали и който иска да се развива, може да си бъде самоук, може да се развива по начина, по който намери за добре. Имал си едно интересно пътуване до Македония. Сподели ми малко повече за това. Това беше едно много интересно изживяване. Моят голям приятел от Македония, Гого, ме покани като консултант на един индийски филм, който се снимаше там. И прекарахме една седмица с най-големите индийски звезди на тяхната филмова индустрия. Както знаете, Боливуд е една изключително голяма индустрия. И беше изключително забавно. Съвсем друга култура, съвсем други хора. Много хубаво си изкарахме там. Имах честа да работя с една от техните най-големи звезди и да го уча какво точно да представя на сцената, когато той, неговият образ беше на илюзионист. Той играеше един илюзионист.
И много интересно беше, много забавно. Успя ли да издадеш някои тайни, които знаеш на него? Да, това беше идеята, затова ме поканиха като консултант във филма, за да го науча да представи реално няколко магии на сцената. Те искаха да постигнат точно това. Да представят наистина без камера ефекти, без визуални ефекти, без специални ефекти, да представят истинската магия така, както се случва. За което съм им благодарен, защото по този начин хората се запознават с изкуството. Илюзионистите като че ли обаче не обичате да издавате много от тайните си? Не знам как така си се съгласил. Срещу необходимото заплащане, разбира се. Нали, трябва да сме откровени, ние живеем в материален свят, работим за пари всички, така че почти съм сигурен, че няма фокусник на света, който ако бъде поканен в такава ситуация, срещу необходимото заплащане, не би се включил с удоволствие в някаква такава инициатива. Колко цифрена беше сумата, която получи? 4. Скромно, но да, 4 цифрена сума. Какво смяташ за тези твои колеги, които крият лицата си и издават магиите? Това беше една много хубава провокация тогава. Аз го одобрявам, защото сега ще издам пак една тайна. Когато това нещо се случи с маскирания магиосник, който всички хора тогава видяха, предизвика небивал интерес към магията. Хората започнаха пак да я припознават и когато той разкриваше фокусите там, ги разкриваше по един начин, който за хората това обяснение изглежда логично. Но ако тръгнеш да го правиш това нещо, да го реализираш по начина, по който той го е разказал, няма да се получи. Така че се получи измама в измамата. Не е било реално, така ли? Аз цел реклама. Точно така. Много хитро беше измислено това нещо за реклама на магията и пак казвам, предизвика тогава наистина един голям интерес и ето, че мина при 5-6 години това нещо, да не е повече, ето хората си още говорят за това нещо и това е един много често задаван въпрос, когато от репортерите. Кажи ми обаче, скъпо ли е това вашето изкуство, илюзията? Скъпичко е, да. Зависи какво искаш да правиш. По принцип можеш да бъдеш и много добър фокусник с едно тесте карти и да забавляваш хората по същия добър начин, по който и да изкараш за стотици хиляди левове реквизит на сцената и хората пак да се забавляват. Мащаба е различен, удоволствието накрая за хората е същото. Хората си запазват една добра... един добър спомен запазват в себе си за това, което са видели. За теб лично, коя е най-трудната магия? Когато участват хора, когато участват животни или както каза преди малко с едно тесте карти. Кое е най-сложното? За мен е най-сложна магията с карти, да. Понеже аз нямам толкова време да отделям на тези, а там се изисква голяма сръчност. В началните години, когато започвам да се занимавам, много работех с карти и бях доста по-сръчен. Напоследък много ме влекат тези големи ендюранс изпълнения, както се казват, изпълнения, предизвикващи човешката издръжливост. Това напоследък ме влече много и то пък изисква дълго време за подготовка, изработка на голям реквизит. Успяваш да впечатлиш мнозина. Теб обаче с какво може да те изненадат? Могат да ме изнаят, например, с добър виц. Много обичам да се смея и понеже знам доста вицове, рядко се случва да ме изнаят с нещо, но обичам така да се забавлявам с хората, да се смеем и когато някой ми предложи нещо такова... Кажи ми сега един виц, щом знаеш толкова много. Може би нещо тематично за габровци, нали, аз съм габровец. Един габровец на смъртния си одър лежи. Ще умира човека. И събрал цялото семейство и той, жена, тука ли си? Тя, да, тука съм, Гошо, примерно, нали, тука съм, Гоше, кажи. Синко, тука ли си? Да, татко, тука съм. Дъще, тука ли си? Тука съм, татко, да. Внуците, тука, всички сме тука, дядо. Всички ли сте тука? Всички. Защо тогава по дяволите свети в коридора? С какво сега ще ни изненадаш? Какво ще ни покажеш? Моите колеги, фокусници, използват много често карти. Аз също използвам карти, но ги използвам за нещо много по-интересно. Една червена, една синя карта. Сега ще помоля така да направиш с ръката си. И ето виж какво се случва тук сега.
Нямаш ли? Не, нямаме. Е, как е възможно? Кажи ми. Ами, така, ето виждаш, аз обичам да използвам карти само когато правя пари. За мен ли остават сега? Или ще си ги вземеш? Много често хората ме питат, може ли да ме направиш милионер? И сега с тебе ще направя милионерка тук за няколко секунди. Това са 10 български лева, които обаче, ако ги свием, ето е така. Виж. Свиваме ги. И след това, като ги разгънем, виж какво става сега. Оп. 10 лева се превръщат на... Той ли си го взима, аз ще прислушвам, няма да кажа. Това са 10 милиона зимбабвийски долара. Може ли да си ги взема? Това е за тебе. Ето, вече си горда милионерка. Сега, само за секунди. Да, само за секунди става милионерка. Сега ще ти покажа нещо много интересно с тия пари. Имаме едно моливче, което го слагаме ето е тук. Сега, искам камерата много внимателно да проследи моливчето и банкнотката ето е тук точно отгоре. Така. Секунда. Е тук да подготвим нещо, ето е така. Стигнахме и до категорията, която мен като бившлета отметца най-силно ме вълнува. Добре дошли в категорията. Буквално на сантиметри от теб. Наистина не усещам как точно става тази магия. Заповядай. Много ти благодаря. Това за мен ли остава? А разбира се, вече си горда милионерка. 10 милиона зимбабвийски долара. Подарък. Благодаря ти. Колко сме щедри фокусниците. Габровец при това. Фокусник. Щедър. Забележително. Благодаря. Тук плътно в джоба. Bye.